По-голямата част от пострадалите при катастрофата между маневрен локомотив и пътнически влак на Централната гара в София вече са освободени от болничните заведения. С тази тема се захващаме. Това съобщи за нова началникът на оперативни дейности към БДЖ, инженер Анатолий Атанасов. Междувременно тази сутрин се отчете сериозно закъснение на част от влаковете. Най-осезаемо е забавянето на композициите от София до Варна и Бургас с близо 2 часа. Причините са изчакване на възможност за разминаване с друг влак и намаляване на скоростта заради отделни участъци по трасето. Допълвам още една информация, също обявена от инженера Анатолий Атанасов. Пробата за алкохол на машиниста, управлявал катастрофиралия на Централна гара в София вчера влак, е отрицателна. Именно за тези хора пострадали говорих допреди секунди. Само ще ви припомня, че инцидентът стана вчера след обед. При удара пострадаха няколко души. 4 от тях бяха откарани за преглед в Пирогов и СУ и ВМА. Според първоначална информация, до сблъсъка се е стигнало след като на машиниста му е приушало и изгубил контрол над локомотива. Да чуем все пак какво обяви в ефира на Нова тази сутрин инженер Анатолий Атанасов. Бърз влак за Пловдив е бил на първи коловоз. Върху него маневреният локомотив изтегля композиция на друг бърз влак. Не успява да спре машиниста, приушало му е и се удря в последния вагон на бързия влак. Приушало му е, не успял да спре и се удря в последния вагон. 3 от нашите служители, 2 от маневрената бригада и 1 служителка от почистването в депо Надежда. Транспортирани са до болница. Единият е с навяхвания в областта на рамото и ребрата, другия в областта на ръката и служителката от почистването също е прегледана и освободена за домашно лечение. И така, Петър Бунев е тук при мен, председател на Синдиката на железничарите към КНСБ и започнахме да разговаряме по целият този инцидент, в контекста на този инцидент. Здравейте, господин Бунев, радвам се. Здравейте. Да ви видя. За съжаление в такава тема, но както казах и като влизахте в студиото, ще ми се да насочим и фокуса към всичко това, което предстои хубаво да се случи за българските железници. Разбира се, че ние трябва да гледаме хубавото, кое ще стане. Вярно е, доста години чакахме, все още имаме надежда, че има доста заложени неща, които останат хубави. Преди да стигнем до тях, да. В частния случай инцидент на машиниста му приушал, не се касае за алкохол, отрицателна му е пробата. Общо взето, наистина инцидент неприятен. Много слава Богу, няма жертви, няма и тежко ранени. Така е, и ако погледнем реално, познавайки гарата и то се вижда и от репортажа, машинистът е имал достатъчно време да реагира. Плюс това той при тръгването си от депо Надежда с тези 3 вагона влак, който тегли, той е бил уведомен, че ще мине на първи коловоз, където има друг влак. Нали, той го е знаел това. И за мен буди наистина недоумение и няма какво да бъде друго. Машинистът, който е отпред, да не предприеме мерки да се блъснеш в това. Нали. Той няма реакция. Моята информация е, че той няма реакция. А той трябваше още в началото на коловоза да почне да намалява, защото не се влиза с 20 км на такъв, когато е заед коловоза и има друг влак. Но ние нямаме тази реакция от негова страна. Така че аз съм склонен да вярвам и няма каква да е, освен да му е станало лошо и да не, той не, няма реакция. Нещо друго може ли да се каже в такива ситуации? Освен машиниста, може ли някой друг да реагира от екипа? Или, за съжаление, в тази ситуация няма как. Прощавайте, ако ми е глупа въпроса, не, но понеже наистина тук сте напълно права, защото ако сме в един влак, ако такова нещо има, там пътува двама, има помощник машинист. Да, да. И той може да реагира. Може и внезапна спирачка да тегне от превозната бригада. Но в случая при маневра, тук не е имало, то не е имало и време, а и няма как да реагираш. Той е сам в локомотива, тегли си вагоните, това е цял ден се маневрира. Сериозен проблем се отбелязва с това забавяне на влаковете в София конкретно. Изчетох информацията преди малко. Система за управление на влаковете, нова такава, която е внедрена, очевидно ще дава проблеми известно време. Сега ще ми се да кажа, че е нормално и се случва. Доколко обаче е нормално, ако ме чуят хората, които страдат, чакат, едва ли ще реагират много приятно на моите думи, но каква е ситуацията? Така, истината е такава, че ние наистина в момента се прави един ремонт, който беше обявен за 15 месеца, който се внедрява нова качествено по-различна техника, която минаваме на компютърно управление вече на влаковете и махаме старите, които са по-старите аналоговите. Да. Обществото, което са маршрутно релейни централизации и така нататък.
Но този преход в момента, от една страна, ние имаме освен централизацията, тази техника, която управлява, ние имаме и ремонтна коловоз. Гара София с 5 коловоза не може да поеме 70% от, да поеме всички влакове. 70% от влаковете тръгват в София и свършват пътуването си в София. И затова се направи тази реорганизация да на София, Север, които са в северно направление. И имаме фактически намалени възможности, капацитет на гарата да поема влаковете. И това е също един допълнителен проблем. Но когато се внедрява нещо, то не е и внедрено изцяло, защото тя трябва да се направи изцяло за цялата гара, но трябва да се направят коловозите, аз съм убеден, че една такава централизация е на много по-високо ниво и тя ще даде много по-добри, така, по-добро качество на услугата. Защото, но в момента сме точно в този преходен период. Не мога да оправя... Сигурно можеше да се направи малко по-добра организация, но да бъдем наясно, че това се строи от испанска фирма. Те са внедрили... Това не, са, не е фирма без опит, не е някоя намерена, нали, да кажем. Да. Да търси, нали, хора с традиции, хора, които знаят. Но ние на практика имаме този сега голям проблем. Ако беше да речем само едното поетапно, можеше с двете централизации. Но ние сменяме и коловози, сменяме и централизация, цялостен ремонт и да не му се налага човек сега да пътува. В последните минути от нашия разговор, къде са все още проблемите на българската железница? И ви питам като представител и възлова фигура в синдиката, защото синдикатите винаги гледате първо към проблемите и настоявате за по-високи възнаграждения и така нататък. И след това по-скоро поощрявате и казвате кое добре е свършено. А вижте, аз смятам, че този разговор трябва да се проведе вече и съвсем отговор. И ако политиците не искат, защото неглижирането на железницата през последните 30 години доведе до това състояние и сега не е и липсата на пари. Въпросът е, че няма капацитет това да се направи. Ние сме го критикували, но не го ли са от като приоритета, защото ние имаме много започнати проекти, които, за съжаление, като не се довършат, те оказват влияние върху услугата. Ето сега имаме 19 модернизирани вагона, които държавата купи и пристигнаха у нас от Германия. Така. Това добра новина ли е? Това е добра новина, но е частично добра новина, защото това ще закърпи положението. И аз искам да се обърне внимание. Това, да, взето, хубаво е. Но първо трябва сега добра организация да се направи след една сметка, че това са вагони, които са от Германия и ИЦ, които са с климатици и така нататък, които са, не са тези вагони, които ги имаме. Ние нямаме опита да ги поддържаме и ремонтираме. И пак се притеснявам, че ние ако не, сега не вземем мерки, как да се поддържат, да намерим хората, да ги обучиме, защото не става така, даваш му нещо и той трябва да се научи. Няма как. И пак ще почнат проблемите, няма да работят климатици, ще дадат някакви дефекти, не ми се иска. Затова се обръщаме към... Помислете от сега, как ще ги поддържаме те? Това е добра новина. Ще дойдат хората, ще видят климатизирани вагони. Те са за 200 км и така нататък. Ще предоставят много по-добра услуга. Да. Но не стане ли по плана за възстановяване това, което се тръбеше? И продължава да се тръби. Там ги чакаме средствата, да видим какви средства ще получим. Но ние там, ако там са истинските средства, да. Защото това са втора употреба вагони. А говорим за чисто нови влакове, които са заложени по плана. Те, ако не дойдат. Господин Бунев, аз много ви благодаря за този разговор. Ще ви изпратя на живо от студиото, защото имаме и живо включване към Благой Бекриев. Очаквам ви обаче пак в студиото, защото разговора ще го продължим. Аз се надявам да го продължим. И се надявам вие пък като синдикати, заедно с властта, която ще видим да се сглоби след 9 юни евентуално, да проведете този отговорен, цитирам вас, разговор за българската железница. Аз много ще се радвам, защото наистина последните 3 години в тези турбуленции нямаше с кой да се говори. Благодаря ви още веднъж. Успешен ден и до скоро. До скоро. Уважаеми зрители, сменяме сега рязко темата. Колкото